Знаеш, че грехът не е просто списък с морални нарушения. Не направих това, трябваше, направих това и беше грешно. Грехът е нещо много по-дълбоко. Това е момента, в който решаваш, че можеш да бъдеш независим, автономен, че нямаш нужда от Бог и се превръщаш в собственото си разрешение. И точно там се ражда тази онтологична празнота, тази екзистенциална тревожност, усещането, че дори когато имаш всичко, нещо ти липсва. Това е чувството да бъдеш сирак, защото дълбоко вътре в себе си знаеш, че никой не те вижда истински такъв, какъвто реално си. Никой не вижда в дебрите на твоята душа. И истината е, че и ти самия понякога се страхуваш да погледнеш там, защото знаеш, че това, което можеш да видиш, може да бъде плашещо. И понеже знаеш, че никой не те вижда истински, следователно никой не може да те обича истински, защото хората знаем, че винаги обичат с условия. Но добрата новина е, че Исус те вижда истински. Той те вижда такъв какъвто си. Той вижда най-дълбокото и най-скрито място вътре в теб. Той вижда красивото, грозното, доброто и лошото. И знаеш ли какво? Той пак счете теб за достоен за неговия живот. Той умря за теб и това премахва нуждата да носиш маска, да се правиш на нещо, което не си. И второто нещо е, че Исус не просто те приема, Той те освобождава истински. Освобождава те от тиранията на перфекционизма. От това да посрещаш догмите, трябва да си по-добър, по-силен, по-успешен, защото света принадлежи на силните. Но дори да не вярваш в Бог, пак живееш под този натиск и под тези стандарти и рано или късно някъде ще се провалиш. Че не си бил достатъчно мил, че не си бил достатъчно последователен, не си бил достатъчно изпълнителен в работата, разочаровал си близките, любимите хора и най-вече разочаровал си и себе си. И тази вина започва да те задушава, но Исус идва да ти каже не просто спокойно няма проблем, а ти казва аз платих за това, което ти развали. Това означава, че не трябва повече да бягаш от вината или да се учиш да я потискаш с различни методики. Исус ти дава тази истинска свобода и спокойствие и простор на твоята душа. Третото е, че Исус те спасява не просто от смъртта, тази физическа смърт, а от страха, че всичко свършва с спирането на тока. Това води до напрежение, че трябва да живееш всичко сега на минутата и не трябва да изпускаш нищо. YOLO, you only live once. Исус с неговата смърт и възкресение, Той промени смъртта за християнина. Вече не е просто край, а е смяна на сцената, следващия кадър и това те изпълва с надежда. Това е Евангелието, това е добрата новина, не е религия, не е поредната самопомощ, не е просто мотивация, а е вечен живот. Свобода от себе си, свобода от вината и свобода от смъртта.